Хора, нещо ми лагна и за това спрях клипа. Значи свърши клипа. Това май беше всичко от мен. Да. И ще се видим пак и до скоро. Седе ми се, седе. Чакай, седе ми се, седе. Човек, лягай си, моля, лягай си. Чакай. Спряли ли то? Седе ми се. Човек, спри малко тук. Чакай малко. Седе ми се, седе. Седе ми се, седе. Ще се напия. Ау! Гледайте го добре. Седе ми се, ей! Седе ми се. Опа! Ти си малко се легни, моля се. Окей, ще спра клипа и до скоро, хора. Кажи бай-бай. Бай-бай.